С напредването на възрастта, имунната система на човека може да ослабне, което увеличава риска от инфекции и болести. Защо се става така? Това явление, известно като имуносенсация, води до намаляване на имунната отговорност и забавяне възстановяването от заболявания. За да помогнем на нашите имунни системи да останат бдителни, е важно да поддържаме балансирана диета и достатъчно физическа активност, както и да приемаме адекватни количества витамини и минерали. Един чудесен продукт, който е специално разработен за възрастни хора, това е Vita Activa. Този продукт е богат на витамини и минерали, като витамин С, Д и Е, като цинк и селен, които са известни за своята принос към здравата имунна система. Vita Activa идва под формата на течен концентрат, който е лесен за прием и идеален за хора, които имат трудности с преглъщането на таблетки. Ако искаш да научиш повече за продукта, за тяхното действие или е подходящ за теб, свържи се с мен. Ще ти предоставя всичка необходима информация и ще можеш да се възползваш от моя код за отстъпка. Не пропускай шанса да подкрепиш своята имунна система.